Това видео ще разгледаме хора, които имаха само една работа и не са успяли да я свършат. Започваме с първата дизайнерска грешка. Добре, тук имаме някаква ограда. Просто буквално може да си заобиколиш оградата по най-лесния начин. Не, човек, това е скандален фейл. Това наистина е много скандален фейл. Буквално пичовете са построили цяла ограда, за да можеш просто да я подминеш оттам. Не. Това не може да е истина. Цъкнете лайк бутона и се абонирайте за канала, ако мислите, че тази грешка е скандална. Добре, това е някакво кръстовище. И реално не е нещо, кой знае какво това кръстовище, просто е много опасно. И от тук го виждам, че е много опасно. Въпросът ми е защо ето от тук може да се прави ляв завой. Така, не са имали пари да направят пътен възел, обаче когато не инвестират достатъчно пари да направят нещо, това означава, че безопасността е под всяква критика. Да, това определено до някъде е някакъв дизайн фейл. Ето това е как да го направят по-правилно, само че аз не мисля, че това е правилното решение. Аз мисля, че може би най-правилното решение за това кръстовище е едно кръгово да сложат тук. О, и ето тук отгоре да има такова да правят обратен завой. О, не, човек, това е малко сложно ми се струва. Не знам дали може да се слагат кръгови на магистрали, но ако може по-добре да се направи с кръгово, наистина. Или по-скоро, тъй като е магистрала, да има кръгово във въздуха. Не знам, напишете долу в коментарите какво ще е най-доброто решение според вас за това кръстовище. Това, в което съм сигурен обаче, е, че със сигурност не трябва да изглежда по този начин. Е то стол, защо краката му се мърдат? What? Не, човек. Я да видим то човек като седне. Какво трябва да е това? What? Сисо, защо този стол се мърда? И защо може да падне както си поискал? Сисо, погледнете го как може да се разчеква. Защо му е на някой това нещо? Някой да ми обясни. Каква е неговата дейност? Каква е функцията? Сисо, да мога да си седна на стола и да се мърдам наляво надясно ли какво? Най-много да се пребия, братле. О, не, братле. Тази стена е толкова крива. Тази стена е толкова крива, приятел. Ужас. Просто ужас. Вижте просто стената как е полегнала. Тя буквално е полегнала тука. Мисля, това пада до 5 години, е така, гаранция ви давам. Няма как да издържи повече от 5 години. Тази мивка защо не е на мястото си? Какви са тия тръби? What? Не, човек. Брат, защо сте надупчили вратата, бе? Това пък е някакъв скандален фейл. Да, тук мивката отново не оцелва. И тук имаме някакъв радиатор фейл, I guess. Каква е тази стърчаща тръба отдолу? Искам само да се върна на това. Значи тук ако дойдат от ВИК-то, не знам как ще ми отчитат водата, но ще е малко трудничко. Ето това може би също беше скандал, но защо сте надупчили вратата, бе, брат? Какво по дяволите? А кой му е хрумнал въобще това? Това бетон... То бетон излиза ли, бе, брат? О, не. Това е много скъпа дизайнерска грешка, гайс. Това е много... О, не! Не, човек! Целият бетон се излива! Майко, това колко ще замърси природата, ужас! Леле, тези пичове, по-добре шефа им да не разбира за това, между другото. Тези пичове загазиха много яко. Какво се е случило с ногтите на тази жена? Майко мила, брат, някой много тежко е сгафил ногтите на тази жена. Изглеждат отвратително. Изглеждат като някакво желе, само че втвърдено върху ногтите й. Напишете долу в коментарите, ако тия ногти са супер гнусни. Мен лично въобще не ме кефат. Вижте тук на палеца и брат. Майко, ужас. Това не изглежда като някакво втвърдено желе. Отвратително е. Това са някакви 3D ногти реално, но нейните изглеждат отвратително. Момичета, не си правете такива ногти. Какво? Защо има стълби върху стълбите? What? Не, човек, колко много бетон са лейснали тука. Защо сте направили стълби върху стълбите? Мале, този дизайн фейл отново е бил доста скъп. Тук представете ли си между другото да направите една гипсокартонова стена и тук да си имате една вратичка и да може да се криете между едните и другите стълби? Това ще е брутален хайдинг спот. Само че по-скоро съм на мнението, че долните стълби трябва да се разрушат. Каква е тази седалка? Тук дори не може да се седне. Буквално тук сядаш и седиш с краката нагоре. Quit school. Човек. Това буквално някой е объркал надписите тука нещо. Чухте ли, деца? Напускайте даскал. Веднага. Шегувам се, не напускайте даскал.
О, ето тук е обърнатия стоп. Между другото, това мисля, че в миналото видео или по-миналото видео за дизайнерските грешки го бяхме виждали. Ето отново виждаме мивка, която просто ще ви намокри, ако я пуснете. Между другото, в Даскал имаха една такава мивка, само че когато я пуснеш на макс, почваше да тече така отвън. И се е случвало понякога да ми намокри тениската. Не беше приятно. Определено не беше приятно. Не, човек. Какъв е този знак? Защо си насочва това към главата? Все едно е някакъв пистолет. Какви са тия обувки, бе? Какво е това, брат? Ма изглежда се едно си някакъв динозавър, братле. After putting them on, my height instantly increased. Стана с 1 метър по-висок, приятел. И какво? Доста са здрави, обаче. Значи това, ако някой момиче дойде с тия обувки, просто ще помисля за някой динозавър най-вероятно. Някакви еко-френдли джапанки. Now, let me show you how they look when worn. Добре. Did you see that? Това са метални джапанки. Не, човек. Брат, скандално. Ordinary shoes can only be used on land and cannot walk in water, which makes them quite impractical. Не можеш да стъпваш във водата с обувките ти. Какви са тия метални обувки? Брат, това повече прилича на някаква ютия. Маняк. Това изглежда толкова гуфи. Това изглежда супер гуфи, брат. Значи това, ако видя някой с тия обувки, ще го питам какви са тия ютии на краката ти. Това изглежда като дизайн фейл. Нека видим. Майко! Добре, окей, значи ако намерите такава баня, в която това засушението на ръце е точно под хартията, не пускайте хартията до него, окей? Ценен урок от това видео. What? Тази основа така ли трябва да изглежда? Това не съм много сигурен, че трябва да изглежда по този начин. Виждал съм как се строят такива сгради. Определено не изглежда точно така. Не знам, дано това да не падне. Надяваме се това да не падне. Напишете долу в коментарите според вас това така ли трябва да изглежда. Защото според мен не. Дизайн фейл. А кошче, какво му има? Това духа капака на кошчето. Ясно, и става нещо като вятърна мелница, между другото. Буквално кошчето е като вятърна мелница. Да, не поставяйте кошчето пред вентилацията, ако обичате. Какви са тия стълби, бе? Това е невъзможно тук да се качиш нагоре, лад. Леле, мале, това между другото става за оптична иллюзия. Мисля, че съм виждал такива оптични иллюзии. Тук буквално няма място дори за мен да мина от тук. Дето аз съм супер клечест. Кой го е измислил това? Как го е преценил? Защо просто не е направил малко по-малки стълби и е така в някакво кръкче да се завъртат. Какви са тия външни стълби, които буквално водят до никъде? Защо изобщо съществуват там? Там явно някога може да е имало някаква врата или нещо, но явно са го махнали. Сега тези стълби са абсолютно useless. Между другото, може ето това тука да са вратите, само че нямам представа. Това повече изглеждат на джамове, нали? Тук просто е закрито. Като по-голям PVC джам изглежда, не изглежда като врата. Значи, или тези стълби просто са изместени в ляво, където не има мястото. Или просто някога тук е имало някакви врати или нещо такова. Какво се случва тук? Тази цялата сграда буквално се държи на една стена, между другото. Вижте, буквално това цялото нещо се държи на една стена. А как не е рухнало още, нямам представа. На това му трябва точно едно земетресение, за да рухне. Какви са тия стълби, бе, брат? Буквално те са се сринали, между другото, вижте. Просто вече явно не става стълби от тях. Като си заговорихме за хлабави стълби, тези стълби пък какви са? Това вече буквално става почти 90 градусова стълба. Обяснете ми как някой ще се качи по тази стълба тук. О, ето това е отново най-безмислената ограда, която съм виждал. И, значи тук отстрани няма ограда, но тук има врата. Окей. Просто, окей. Добре, значи тук катериш се, бам, удреш се. Смисъл, директно има някакво гигантско стъпало пред тебе. Ох, човек, какви са тия стълби, бе, брат? Значи тук някакви хора нещо не могат да правят стълби, ми се струва. Защо? Когато са боядисвали бордюра, са боядисали и тази кола, what? Това някакво наказание, за дето е паркирал по този начин ли е? Човек, даже са му пребоядисали и гумата. Не, това не може да е сериозно. Това просто не може да е сериозно. Някой тотално се е изгаврил с този пич. Това не е просто дизайнерска грешка, това си е истинска гавра. Окей, това вече е сериозна дизайнерска грешка. Какъв е този ескалатор и защо води право към стената? Значи, представете си просто как идвате тук по този ескалатор и бам! Директно стена.
стената. И след това даже не може да излезете, защото трябва да прескочите парапета. Значи човека, който е преценил, че тук има място за ескалатор, искам да ми каже от кое зрънчо си е взел дипломата. Логото на Батман, но тук пише Спайдърмен. А пък този, който е правил тази чаша, искам да го попитам колко ламер е от 1 до 10. Защото дори 11 няма да е достатъчно ламер. Няма как да объркаш Спайдърмен и Батман. Това е грешка, която е за затвор. Държача на тази кухненска хартия минава през самата кухненска хартия. Защо просто не минава през дупката, лад? Защо минава през хартията? Това е скандално. На кой му трябва да минава през хартията въобще? Чисто, това е абсолютно ненужно, пич. Така, тук имаме праймове. Това е напитката на Logan Paul и KSI за тези, които не знаят. Реално тук не виждам какво точно е нередното. Мисля, че нередното е, че на зеления ред тук просто най-отдолу не са им стигнали и са сложили още едно синьо на зеления ред. Това не е някакъв огромен фейл, тук просто не им е достигнало. Това редовно го виждам в магазина да се случва. Някъде първо, където не е достигнала някаква стока, слагат още от дурата просто. Така че да, не е нещо, което да се вижда за първи път. 2 плюс 2 е равно на 5. Какво му има на този калкулатор? Този калкулатор буквално е кръснат. Този калкулатор явно са го експлоатирали прекалено много, че да дават такива грешки. Имаджин просто да излезеш навън с някой и да си кажеш: е, брат, виж, купих си калкулатор на Casio и пишеш 2 плюс 2 и ти изкарва 5. А просто ще е скандално. Окей, кой е направил дизайна на тези кърпички и защо? Значи тук дори да искам да извадя тия кърпички не мога. Аз просто трябва да изкърта това пластмасовото. Но въпросът ми е просто защо? Кой, как и защо? Тук някаква машина сигурно е направила някаква грешка, не знам. Или някой човек е така просто да е преместил пакета точно преди машината да сложи пластмасовото отгоре. Просто не знам какво се е случило. Напишете вашите предположения долу в коментарите. Please ride safely. И тук удивителният знак буквално е на парчета. Окей, този, който е редил този надпис, буквално го объркал супер много. Смисъл, не мога го объркаш чак толкова, нали? Той мисля, че буквално е сбъркал две парчета. Ето това парче трябва да е отгоре, пък това трябва да е отдолу. Да, буквално е сбъркал две парчета и това му е коствало супер много. Ето това се случва, когато направиш елементарна грешка. Тук пък трябва да пише стоп, но пише СТПО. Окей, някой явно е пресилен, че трябва да размени пъто и йото и да пише СТПО. Буквално, за да мога да го разбера, трябва да го чета така. СТ. Буквално, за да мога да го разбера, трябва да го чета по този начин. СТОП. Явно някой отново е бил мега пиян, докато го е правил това. Какво се случва тук? Защо в солницата има пакетчета за сол и пакетчета за пипер? What? Тук просто не трябва ли да са в самата солница? Защо? В солницата има пакетчета, бе, брат. Човека, който го е правил това, какво си е мислил? Че просто мога да посоля пакетчетата ли, брат? Какво? Тази дизайнерска грешка просто минава границите, пичове. Наистина не може това да е истина. Това приключваме видеото. Напишете долу в коментарите според вас коя дизайнерска грешка от това видео беше най-лоша. Не забравяйте да цъкнете лайк бутона и да се абонирате за канала с камбанка. А сега може да гледате някои от тези две видеа, ето тук, чакам ви там.